Мемориалът на Глада е известна скулптурна композиция в Дъблин, посветена на жертвите на големия глад, връхлетяла Ирландия в средата на 19 век. Пет бронзови фигури, облечени са в трипи, измършавели са от глад и умора, носят някакви вързопи в ръцете си, единственото, което не му останало. Един от мъжете е преметнал през раменете си тялото на полуживо, а може би вече мъртво дете. Ръцете и краката му висят безжизнено, а няма как да бъде погребано. Тези толкова осиротели фигури нямат сили дори да изкопаят гроб. Зад всички тях върви едно куче, извиняло като тях. Неговата окаяност е равна на човешката. Животът на хората е не по-различен от живота на бестовното куче. Мемориалът дело на ирландския скулптор Ролан Джилеспи е открит през 1997 година. Композицията се нарича също и Емигранти. Бедствието, което пресъздава, е сполетяло Ирландия в средата на 19 век и се дължи на болест, унищожила през няколко поредни години картофените реколти. Затова се нарича още картофения глад. Над 1 милион ирландци умират от глад, холера, скорбут, тиф, а 2 милиона емигрират предимно в Америка. Ирландия губи една трета от населението си, а днес в Северна Америка живее 40 милиона човека от ирландски произход. На пристанището в Дъблин има и кораб музей, наречен Джейми Джонстън, който е точно копия на плавателните съдове, с които са препосявали океана бягащите от бедствието хора. Наричали са ги още плаващи ковчези, защото всеки пети на борда им е умирал. Започвам с тази покъртителна история, защото днес ние не можем да я възприемем до край. Не можем да си представим как другите страни не са започнали да изпращат кораби с храни, как не са въвели международен валутен борд, как еврокомисарят по бедствия и аварии не е свикал заседание, на което спешно да бъде отпусната спасителна помощ. Получили са помощ, но е била капка в морето и милиони са измрели от глад. Слава Богу, има нещо, което категорично ни пречи да възприемем до край тази история и това е дълбоко вкорененото у нас съзнание или по-скоро чувство за Европа. Но в какво се състои то? Ако успея да го изръка до край ясно и точно, ще успея да проследя и интуицията си за бъдещето на Европа, което е и темата на нашия разговор днес. Чувството за Европа с течение на годините се променя и развива. Някога, когато ние бяхме отвъд желязната завеса, Европа за нас беше недостъпен и непристъпен блян. Тогава от Европа можехме скришно да внасяме дънки, плочи с писания, книги, маратонки и всякакви стоки, които на нас не се струваха луксозни не, а вълшебни почти, почти магически. Защото говориха за друг свят, който съществуваше редно в нашия, но в него имаше цветове, привлекателност, аромат, чар, красота, дух. Най-зловещият и зловонен за мен белег на комунизма беше липсата на дух и именно заради това грозотата беше така всепроникваща и така възнесъща. Архитектурата, паметниците, портретите, градинките, романите, стиховете, пиесите, дизайна на мебелите, на предметите от всекидневния бит, всичко беше лишено от дух. Всичко като че ли беше пропито от един и същи цвят, убит, умрял, умрял цвят, бозът, амбалажен, някакси идеологически цвят. Все едно обесолен сол или вяра без радост, или захар без сладост, или любов без потеленост. Тогава Германия беше сам ГДР, Берлин свършваше с Бранденбургската врата,
Чекпоинт Чарли не беше туристически обект. От Берлинската стена се стреляше, на нашата граница също се стреляше и можеше да я прекусиш само с свис на живота си, докато европейците пътуваха свободно от една държава в друга за наше най-голямо изумление. За тях границите почти бяха паднали, а при нас те бяха охранявани с топлива тел и автомати. И когато при нас желязната завеса падна, ето пред нас се разкри онази Европа, за която ние дренувахме. Свободна, удовлетворена, харизматична, просперираща. Това беше чувството, че като будни синове и дъщери се завръщаме от принудителното си изгнание, че оставаме там, където винаги сме били, че установяваме връзка с това, с което винаги сме били свързани. В началото бяхме опиянени, след годините на безвремие промените ни се струваха шеметни. Очакванията не бяха магически. Свободата ще изскочи като зайче от цилиндъра на фокусник и ние ще ръкопляскаме. Излезли от цивитата, бяхме заслепени от светлината. А се оказа, че трудно сваляме от себе си оковите на многогодишната изолация от Европа. Често роптаем и недоволстваме. Пътят ни към Европа се оказа по-труден, отколкото си представяхме. Много по-труден. Пораждат се парадокси. Все повече нараства скептицизма по отношение на Европа, а в същото време очакванията са, че Европа трябва да ни помогне да се избавим от беззаконието, корупцията, несигурността, бедността. И след като помощта не идва, скептицизмът се усилва. Но същевременно Европа също се промени и вече не е онази от нашите представи и гледания. Постепенно в Европа взеха връх институции, бюрократи, чиновници. Създаде се нов менталитет на юбитата, бюрократите, чиновниците, хората без харизма и талант. Постепенно Европейския съюз се оказа просто една бюрократична институция, обраса с много надежди и въжделения. Европейските демократи се изродиха в брюкселски бюрократи, а ние останахме разочаровани. Как се стигна до тук? Защо се случи това? Върху опаковките за маринована сьомка да пише не сьомка, а риба. Краставиците да бъдат не криви, а прави. Ще вече обаче да се забрани или не. Хомосексуалните да имат ли повече права от хетеросексуалните или не. И така нататък. За всички ни е очевидно, че светът се развива по своите неумолими закони на глобализация и интеграция. Брекзит е знак, че правата краставица не може да се превърне в синоним на свободата и демокрацията, че луксозната и лъскава опаковка не може да измести същността, че кухата мащабност и зрелищност не могат да се докоснат до дълбочината на човека. Европа е велика със своя дух и история, с пластова история, трупани един върху друг, които създават неразрушим и устойчив фундамент. Определящата и водеща посока на света е създавана от Европа. Европа е синоним на цивилизацията. Европа е старият континент, в който е генезисът на всичкото зло, но и на всичкото добро в света. Надявам се трусът с Брексит да бъде усетен от европейските лидери. От друга страна, едно от най-присъщите качества на чиновника и бюрократа е неговото безчувствие и безсърдечност и доста се съмнявам, че той ще разбере това разтърсване, че Европа след Брексит ще стане Европа на бащите на Европейския съюз и тази, за която ние мечтаехме. Все пак основоположникът на Обединена Европа Роберто Шуман още в началото предупреждава. Европа не може да бъде изградена с един замах като цяла конструкция. Тя ще се прави чрез конкретни действия, пораждащи най-напред солидарност. Европа издирва себе си. Тя знае, че държи бъдещето си. Господ ти помага да ни спусне своя час.
Шумана вече почти канонизиран за светец, дано Господ да чува молитвите му. Европа ще се прави чрез конкретни действия, пораждащи солидарност. Ето тази солидарност е дълбоко вкоренена в Европейския съюз. Ето заради тази именно солидарност ние не можем до край да разберем историята с картофения глад, защото солидарността е някак вече дълбоко вкоренена в нас. И това е достатъчно силна причина за оптимизъм. Проблемът беше на Европа е следния. Ние, като че не само в Европа, но и в света не знаем точно как да мисли бъдещето. Говорих за литература, ако си спомните Сляпата вайша на господин Блецкоглед и Хилба Наушев, това е историята на една красива девойка, на която едното око вижда само миналото, другото око вижда само бъдещето. Тая причина тя не може да функционира. Моментът, в който трябва да мине през градината, също не е стои дърво, но лявото око вижда едно малко дърво, което е засадено, дясното око вижда едно дърво, което е 100 годишно, което е огромно. И аз мисля, че този разлик по начина, по който връзката между минало, настояще и бъдеще, нормално функционира е силно променена. Преди време много се интересувах от това какво четат различните елити в света. И тук е първото нещо, което ми се вижда важно за нашето говорене за бъдещето. Ако погледнете какво четат и какво е библиотеките на всички тия ключови фигури в технологичния свят, създатели на големи технологични компании и всичко това, което прилича на световната година, повечето от тях четат стара фантастика. Станат си по 80 години стабилни. Ако погледнете какво четат политиците, където и било, те четат главно две неща. Те четат история или политически мемуари, политически биографии. Но тези две групи, които в някакъв смисъл би трябвало помежду си да договорят бъдещето, се оказва изключващо се една друга. Тези, които четат фантастиката, не мислят, че историята има каквото и било да ни каже за света, който идва, тъй като мислят, че през последните десетилетия е извършен такъв драматичен срив с появата на нови технологии, че неща, които са се случвали преди, няма да се случат по никакъв начин, че човекът е променен драматично. От друга страна, хората, които четат история, мислят, че нищо много в крайна сметка не може да се случи. И че в крайна сметка, което се случва и което виждаме, се е случвало преди, големият въпрос е да се разбере направено кога точно се е случвало преди, кое е сравнението, което трябва да работи. Казвам ви, защото си мисля, че специално в отношението на България и бъдещето на Европа и как се променя европейския дебат в България, това, което, за което говори Теодора Димова, две неща са се променили. Последните 25 години българи на всеки от нас, когато говори за България, ключовата дума е била криза. А когато се говори за Европейския съюз, се мисли като за излизане от криза. Това, което се променя през последните 5 години, е, че всъщност самата Европа започва да говори в себе си категорията на криза. Изведнъж за нас това започва да бъде изненадващо. Значи, в крайна сметка за нас самата идея за влизане от Европа, идея за излизане от криза. В същото време Европейския съюз започва да говори за бъдещето си категория на криза и ние не знаем тези два разговора, които сме водили по цялото време, като управлявани разговори, трябва да ги съберем. Го казвам, защото и според мен в тези 10 години и 4-те кризи, на които ще се опитам да скицирам, които според мен са ключово важни, за да се разбере защо кризата на Европейския съюз е криза на идентичност, по някакъв начин са кризи, които проблематизират много важни допускания за това как изглежда бъдещето по Европейския съюз. Първата криза, финансовата криза от 2008-2009. Заправете икономическата страна на финансовата криза, но три неща излизат от нея, които изведнъж променят начина, по който нормалният европеец започва да мисли бъдещето, включително бъдещето на Европейския съюз на своите. В момента е много трудно за гърците и италианците да си мислят, че техните деца непременно ще имат живот по-добър от техния. Давам пример с страните, които най-тежко преживяват кризата. От тази гледна точка едно от основните неща, свързани с историята на Европейския съюз, е тази. Европейския съюз се превръща се мисли като въплъщение на идеята за исторически прогрес в поколенчески план. Изведнъж се появява усещането, че децата започват да мечтаят да живеят като родителите си. Започват да мечтаят за живота на предното поколение. Обикновено всички завиждат на живота на следващото поколение преди.
Второто, което идва като резултат от финансовата криза е, че това е фактически вярно, до финансовата криза принципът на Европейския съюз е принцип на конвергация. Там има бедни и богати страни, винаги имало бедни и богати страни. Бедни и богати страни имало преди да влезе в Източна Европа там. Но винаги след влизането си в Европейския съюз, бедните страни стават по-малко бедни в сравнение с най-богатите страни в Европейския съюз. Финансовата криза обръща това. В момента дори ако се окажат верни позитивните прогнози за икономическо развитие на Гърция през следващите 15 години, след 15 години гърците ще имат доходи, които са точно толкова далече от доходите на Германия, колкото са били в годината, в която спомежена Западна Германия, тогава, в която Гърция влиза в Европейския съюз. Изведнъж се променя идеята за това, че автоматично влизането в Европейския съюз започва да се цяла дистанцията между страните. Другото, което се случва е, че финансовата криза не просто показва, че има по-бедни, по-богати страни в Европейския съюз, но променя отношението между богатия север и бедни юг, като отношение между кредитори и длъжници. Отношението между богат и беден не е непременно политически асиметрично отношение. Отношението между кредитори и длъжник е. Длъжника зависи от кредитора си. И от тази гледна точка, това е първата криза, т.е. смисъл тази криза е интересна не с това колко една или друга страна е загубила вътрешност с вътрешен продукт. За мен въобще смисъл на всяка криза е за това по какъв начин променя начин ти да мислиш света. Как излиза и от тази криза ти започва да видиш света по друг начин. Втората криза, която също по един драматичен начин променя начин, по който европейците виждат бъдещето, е руско-украинската криза от 2013-2014. И тя е свързана с нещо много важно. Европейците бяхме убедили себе си, че това не е вярно за света, но е важно за Европа. Военната сила няма значение. Държавите се поднасят една към друга на базата на икономическата си сила, на базата на културна сила, това, което ще нарича нека сила. И за мен се оказва, че това не е точно така. Нещо повече, в много от страните, в които отиват и не става дума само за една или друга страна, много ще ви кажа днес следното. Втората световна война завърши, но Първата световна война още не е завършила. Въпросът на разпадането на големите континентални империи, като че ли първа започва отново. Извинеш въпроса за границите, за характер на границите, за това къде са границите, се връща. Между другото, въпрос, който Европейския съюз винаги е избягал. Всъщност, ако погледнете Европейския съюз до тази криза, това е политически проект, който през цялото време отказва да дефинира къде е неговата граница. Европейския съюз през цялото време казва, че граничи със свои бъдещи членове. И заради това се променя, започва териториално да мислиш по друг начин. Третата криза, която също драматично променя начина, по който европейците виждат своето бъдеще, е Брексит. Не говоря за икономическите изпадения, а говоря за това, че Европейския съюз е политически проект, създаден така, че се предполага, че никога никой не излиза от него. Не случайно има десетки теории за европейска интеграция. Няма нито една развита теория за европейска дезинтеграция. В момента, в който обаче една страна напусне Европейския съюз, това, което се сменя, е не отговора въпроса. Ако преди въпросът е бил коя е следващата страна, която ще влезе, изведнъж въпросът става коя е следващата страна, която ще излезе. И задаването на този въпрос изведнъж кара хората да виждат неща, които преди не са виждали, да мислят като важни неща, които преди не са виждали като важни, появяват определени страхове, които преди това не са били там. И четвъртата криза, която в някакъв смисъл е недраматична, безспорно емиграционната криза, това е говорено много, но това, което ми се вижда важно, има два аспекта на емиграционната криза, които по-малко говорим с тях. Единият, че емиграционната криза породи изключително демографска паника, общества, които в момента преживяват устаряване и намаляване. Значи, специално за Източна Европа. Един от ключовите проблеми с демографската криза не е просто страхът от хора, които ще дойдат, а изведнъж от разбирането на ефекта от това, колко много хора са си тръгнали. България е пример, но дори България не е най-идентен пример. Представете си балтийските страни, между другото страни с добре развита икономика, само през последните години те са загубили под над 10% от населението си. Говорим за страни с население около 1 милион и половина, 2 милиона души. Изведнъж се оказва, че напускането на голяма група хора, става дума за това, за Ирландия и за това, което се случва, едно е самата емиграция, съвсем друго е емиграция от общества, които са
се чувстват демографски заплашени от страни. Изведнъж самата идея за бъдещето започва рязко да бъде променена. Казвам всичко това, защото в някакъв смисъл за първи път това, което се случи и искам да завърши, е, че Европейския съюз не може да мисли себе си просто като продължение на това, което е било до сега. Нещо повече от това не следва, че Европейския съюз ще се разпадне, от това не следва, че съществуват някакви альтернативи на Европейския съюз, за повечето от страни членки, не е това. Но изведнъж се оказва, че във всички въпроси, на които имаме усещането, че преди това сме си дали отговори, нямат смисъл. Изведнъж се оказва, че се появяват нови въпроси. И в някакъв смисъл се мисля, и това е наистина последният момент, който искам да представя пред вас, че страни в България са в някакъв смисъл в телевизионното положение да могат да мислят за Европейска съюз именно в една такава ситуация на крехкост. Тъй като по такава степен ние мислим и собствения си живот, и всичко това, което се случва, категориите на криза, на постоянство, през цялото време ние се договаряме с бъдещето, без да знаем точно с кого се договаряме, че в определен смисъл, че психологически и интелектуално сме в привилегировано положение с много от западните общества, за което някакси бъдещето не е проблем, тъй като бъдещето представлява следващия ден на настоящето. Ние отдавна не го мислим по този начин. В рамките на 30-30 страшно много хората преживяват това, което им се случва в личен план, дори когато е на революция, нещо не прекъщо се случва, нещо се променя, някакви неща, които си мислил преди 5 години, сега ти изглеждат абсурдни, някакви неща, които ще мислиш след 5 години, изглеждат абсурдни. И затова си мисля, че по странен начин, не случайно, за първи път, разговор за Европа в България, колкото е сюрреалистичен да е по своя характер, за първи път е като разговор за нас. Преди това винаги сме говорили за Европа като за някакво друго място.